Хора, няма да повярвате какво открих. Едни пръчки, които са такива и дето като се чупят, светват. Ето, виж. Ето, светят. И пиво. Имаме и едни пиратки, дай на ви ги покажа. Ей ги пиратките. Знаете, те са много, ама много опасни. Направих си черен екран, за да не виждате откъде съм ги купил. И съм наказа чао и бал от мене. Чао!